къщи всеки ще намери. Пълно е с полимери. Полимерите това са разни видове пластмаса, туби, пликове, бутилки и изкуствени настилки, опаковки и капачки, каси, кофи и играчки. Здрави са и не е чудно, всички се разграждат трудно. Ако с теб си правим пас, ще живеят и след нас. Но помни, че кофа жълта с удоволствие ги гълта. И след правилно сортиране стига се до рециклиране. Алуминий се намира, кен от сок или от бира. Всичките кутии празни събери, за да не дразни. С магнита аз ще хвана 100 консерви от стомана. Вярвам, всички сте разбрали, става дума за метали. за да бъдат пак полезни. Те с отпадъци железни, кофа жълта ги хвърли и на всички